Заради скъпите горива и разходи за поддръжка на автомобила, изобретателни българи са преработили обикновени коли втора употреба в електромобили. Инвестирането в подобен вид трансформация на колата е между 8000 и 20 000 лева. У нас вече има над 1300 автомобила с подменен двигател на ток. Валентин Хаджимитов от Банкя е преоборудвал старата си кола в електромобил. Инвестирал е в инсталацията близо 8000 лева и още 1000 за зарядно. Това е най-евтиният вариант за преоборудване на бензинова кола с оловна батерия. При литий-ионната батерия инвестицията е двойно по-голяма, но пак и в пъти по-евтина от чисто новите екологични коли. За около 40-50 хиляди километра колата може да си възвърне средствата, които са вложени в нея, при положение, че се прави сравнение между бензина, горивото, което се купува като бензин и ток. Електромобилът на Валентин харчи около 3 лева на 100 км. Автоиноваторът на колата е Светослав Малинов, който само за 2 седмици създава екологичното возило. Зареждането в момента е изцяло от битов електрически контакт. Така както се зареждате телефона, пълното му зареждане става за около 2 часа. И имаме пробег гарантиран около 60 км. Валентин не ходи до морето с електромобила, защото няма как да зареди по пътя и би му отнело доста време. Иначе изминаването в двете посоки на разстоянието София-Бургас ще струва около 24 лева. Въпреки че цената на електричеството скочи в началото на летния сезон, сметките на Валентин Хаджимитов не са по-големи. За миналия месец с 15 лева съм изкочил. Минал съм някъде към 250-300 км. Освен, че икономичен и екологичен, автомобил на Валентин му носи още едно предимство. Паркира без проблем в София, защото синята зона е безплатна за екологични коли. Скоро всички притежатели на електромобили могат да бъдат освободени от данъци и винетки.